Здравейте, казвам се Станимир Киров, аз съм от България. С годините килограмите растяха, докато стигнаха 142, което беше вече неприятно за мен доста, като усещане, като за здравето му беше не е добро състояние такова, което се докарах сам в тези години. И реших, че трябва нещо да се промени в крайна сметка, за да се върнат живота, усмивките и всичко, което е свързано с него, към по-добро състояние. Много трудно решение беше, толкова трудно, доколкото да се реша да направя тая крачка, която да ме доведе тук до тая болница с този прекрасен персонал, с квалифицирани кадри, които ме посрещнаха и въобще отношението към мене, като забелязвам към другите пациенти, беше на професионално ниво. Абсолютно професионалисти, лекари, сестри, санитари, няма какво да говорим за тях. Отношението на екскурзоводите, така да го наречем, или по-скоро преводачите и координаторите на организаторите и координаторите на болницата към пациентите, изобщо на професионално ниво. Много даже те чувстваха ги по-скоро като приятели, като роднини, отколкото като някакви непознати хора и там, разбира се. И какво? Тук за тази болница научих по интернет, от Фейсбук. Някакви съвсем случайно попадна някаква информация в Фейсбук. Свързах се, говорихме с координатора, кой беше. Тя после се свързахме с преводачката на болницата и така. Един ден просто набързо с брачина реших, и няма отлагане, трябва да се взема лечението. Или се отива, или няма. И станахме и тръгнахме в България. Додахме тук, посрещнаха ме, без да се протака по някакъв начин нашия престой. Тук се проведаха изследвания, се направиха от редица доктори, за които са нужни анестезиолози, било хирурзи, всичките, които бяха отговорни за операцията, която ми се направи, бяха до мене, обясни, всеки един по-отделно обясни какво точно ще се случва, как ще прочитат нещата. И един вид ме успокоиха така и си реших, че тук е правилното място. Съм дошъл точно на правилното място и трябва да се направи операцията. И така, стигнахме до операцията. Всичко беше, не знам, нормално, пак казвам. Събудех се, никакви проблеми нямах, нито с болки, нито с да се чувствам някакъв, как да кажа, зле или нямал съм, просто и до сега, ето вече пети ден след операцията, нямам болки, нямам нищо, готов съм да се тръгна за България, ще се тръгна с отворено сърце към тия хора, към този персонал, който ме посрещна тук, за което съм искрено благодарен на лекари, на персонал, на медицински сестри, на санитари, на координатори, на преводачи, на всички. Благодаря ви от сърце, препоръчвам, не се замисляйте, а който има нужда, не чакайте да стават нещата да стигнат някакъв фатален край, вземете бързо решение, това е вашето място.